Здравейте, вие сте с Gaming Bros BG, аз съм Skull Venom. Ще играем 2 vs 2 батали с един мой приятел. Това е моя дек. Казвайте предложения за декове, само тези карти нямам. Имам такова Magical Chest, който във вечерния клип ще го отворим. Това сега моят приятел ще ми предложи, за да видите неговия дек. Ето това е, той не е толкова добър колкото мен, но все пак е силен. Почваме. Сложи Hawk Rider, така. Гадост Inferno Дракон. Нищо. Супер. Добре се получи. Не мога да се оплача. О-о, Graveyard. Това вече не е добре. Взеха ни кулата, това беше много зле. Сега. Окей, супер. Почвам с Принцес. О, да, Goblin Battle. Много добре. Скелетонна. Имам проблем, но нищо. Моят отборник ще трябва да ми помогне. Е много добър блок. Остана само едно от неговите 4. Поправка 3. След новия апдейт станаха 3, което затова вече не ги използвам в дек си, иначе преди бяха много добри и на място на скелетоната ги ползвах и така. И той сложи Wizard. Нашия, разбира се, загуби, понеже е 4-ти левел. Това не е моя Wizard, спокойно. Ай! Този фриз беше много преценен, добре. Добре. Сега малко трудно ще ми спрат атаката. Или пък няма да е чак толкова трудно. Беше останал един гоблин. Окей, нямам проблем, ще ги блокна някак си. Добре. Майче им взехме кулата. И двете даже майче им ги взехме. Да. Много добре се получава. Сега. Оле майко, не трябва да ни вземат кулата. Даже да ни я вземат се тая. Понеже тяхната е на доста по-малко от нашата. Добре, победихме. Давай, предлагай ми. Това е нашия клан за протокол и така. Айде, цъкай. Аз ще си смена един дек. И моя приятел сега ще си смени, за да сме с различни. Давай с този. Давай, хайде. Той сега си апдейтва малко картите. И така, почваме. Той ми предлага. Това е моя дек. С малко странен дек ще играе, но нищо. Мисля, че е добър. Все пак. Добре, почваме. Аз имам помпа. Сега ще я сложа обаче къде? В този ъгъл ще я сложа. Оф, идва Бейби Дракон. Това ще бъде много гадно. И Лава Хаунд. Трябва ни мощен дефенс, за да успеем да опазим. Имат Nightwitch и Лава в дека. Това е много гадно. Това е много мощно комбо.
Ако имате Nightwitch, не си мислете, че е буклук, защото тя също е много добра, ако знаете как да използвате. Добре. Сега ще тръгна с елит барберианки. Валкирият не почка да бутат валкарито, нищо. Нищо, важното е, че почти им взехме кулата. Добре, това беше много добре от страна на моя приятел. Нищо. Айде, спирит малко по-бързо. Помпата ми се разруши, сега ще сложи още една, като си направят лавалюн атаката. Добре, ще ги разделя. Така че това не беше много добро решение. Въпреки че защо пък да не е добро. Това беше гадно, този зап. Супер, взехме инклуд. Мини-пеката добре се погрижи. Мускетарката уби бебето супер. И почти уби мегата, даже го уби. Чаках, че ще остане на малко, до това казах почти. Добре. Добре, почваме ето тук. И Nightwitch. Гадост. Не, балон. Моят отборник ще трябва да ми помогне малко за балона. Защото това беше много безмислен фаербол. Нищо, но все пак имаше много хубави ходове. Не, този Dark Goblin е много гнусна карта. Ако успеем да задържим положението, така ще бъде много добре. Но за жалост мисля, че няма как. И че ще успеят. Нищо, айде 3 мускетарки. От вас зависи всичко. Айде. Да, супер, на 74 беше много добре се получава. Супер. Ще изиграем последен клан батъл. И това ще е за днешния вечерта. Ще има още един. И така, почваме. Това беше много готино с диалога. Не знам моят отборник как се чувства, обаче аз чувствам много добре как само всичките ги отвех с лога. Не, трябва да сложиш стрели. Имаш стрели. Не, бързо. Окей. Беше накосан да ни смаля за жъткот. Радвам се, че малко по-бърза. Сега ние ще ги бием. Ако веднъж се провалиш с това нещо, с изстрелването на гоблин варелите, нямаш втори шанс. Много странно започнаха да танцуват мускетарките, не знам защо. Ще си играем още една, последна, поне тази беше прекалено лесна. Този път аз ще му предложа. Добре, той ме изпревари. Почваме. Надявам се тези не са със същата тактика, поне за малко ще да ме победа. Лава хаунд. Лошо. Принца, защо почвам бута вещицата? Това не ми харесва. Оле, майко. Гадост. Инферно дракон с лава. Това не е просто лава, това е инферно дракон с лава. Още по-гадно. Али, майко мила. Става много зле. Не, вземи кулата. Заради глупавия мега минион и лава пъпсовете. Лава пъпсовете са много досадна карта. Радвам се, че ги няма по-отделно от лавата. Въпреки, че тогава ще бъде готино. Всъщност не знам защо Supercell не са сетили за тази идея. Ще пусна диалог. Добре, това беше хубав диалог.
Не знам защо сложиха на Валкирия гоблини, обаче определено се получи блокажа. Тази игра може да загубим, не е ясно. О, добре, супер. О, супер, трите мускетарки стигнаха. Почти 100% взимат кулата. Да, взеха я, няма как. И да реват, и да не реват се тая. Запа. Идва Лавхан с балон. Това ще бъде много опасно. Окей, нямам проблем. Взеха ни кулата, нищо. Ние сега ще вземем главната кула и това е за днешния епизод. Чао, вие бяхте с Gaming Bros BG. Довиждане и до нови срещи.